историята на България. По-добър от мен. Как сте? Много се радвам, че се виждаме. Той също се радва. До сега беше буден, но сега вече е заспал. Еми това е наследника, Волен Сидоров Младши. Благодаря на Господ Бог, на Деница и на целия екип тук, на цяло с доктор Вера. Те бяха чудесни, прекрасни на ниво. И какво друго? Другото ви го казах вече. Много добре. Много добре. Мога спокойно да кажа, че това е най-щастливия ден в живота ми. И надеждите са да е по-добър от баща си, по-умен от него и да донесе добро на всички. Всички нас. По-висок. По-висок ще бъде със сигурност. Избрали ли сте кръстник на малки? Мислим по въпроса, все още не. Да, мисля, няма да се забави кръщенето, защото за мен е важно колко е. Още след 40 ден може да се прави кръщене, така че ще се постараем да е колкото може по-скоро.